Омръзнали ти от некоректни строителни фирми и пишман майстори или от съмнителни фирми за ремонт на покриви? Ние от Талбивас можем да изградим от нулата твоя нов покрив или да поправим стария. Когато става въпрос за вашия покрив, ние от Талбивас разбираме, че сигурността и качеството са от първостепенно значение. С години опит в индустрията ние гарантираме не само качество и издръжливост, но и пълна безопасност на вашия дом. Нашите експерти винаги са тук, за да ви консултират и да ви предложат най-доброто решение за вас и вашите нужди. Екипът ни работи в цялата страна и сме първите, които можем да ти предложим 25 години гаранция. Ами огледа? Той е подарък от нас. Освен всичко това, ние от Талбивас ще ти предложим договор, който да защитава твоите интереси. Не работим с авансово плащане, но работим с най-качествените материали. Екипът ни е всеотдаен, с опит и поглед над детайла. С най-новите технологии и материали ще бъдеш една крачка пред останалите. Ние предлагаме персонализирани решения за нашите клиенти и сме тук, за да ви гарантираме, че вашият дом е в сигурни ръце. Ние ти гарантираме качество на народни цени и не забравяй, освен издръжлив, покрива трябва да бъде и красив. Не се притеснявай, ние ще се погрижим за естетичната му визия. Свържи се с нас за безплатен оглед на телефон 0897 60 25 32. Или изпрати запитване чрез линк в описанието и ние ще се свържем с теб, за да уточним всички детайли. Албивас. Покрив за цял живот. И не забравяй, в Албивас предлагаме 20% отстъпка, а повече информация ще откриеш в сайта.